Какво ще се случи, ако повеката на КЕВР и Министерството на енергетиката установят, че гражданите са плащали прекалено високи такси за парно през април месец? Те ще бъдат ли компенсирани? Независимо как, по какъв повод е проверката на тези институции, ако те намерят някакви нарушения, съответно Топлофикация София трябва да ги отстрани своевременно и съответно ако това е довело до плащане на по-високи сметки, да се възстановят парите на абонатите. В какви срокове може да бъдат възстановени? Има ли... В принцип не знам дали има административни срокове, своевременно означава на практика веднага, доколкото възможно зависи от обема на данните, които трябва да се обработят отново. Ако има превишени топло единици, това ще се отрази ли на прогнозното потребление за до година? Ако има превишени единици топлина енергия, които са начислени, ако те не са верни, първо трябва да се коригират. И както те станат верни, ако са повече от предния сезон, тогава за следващата прогноза ще има значение, разбира се. И последен въпрос. Преди седмица министърът на финансите каза, че ще се възвърнат старите ДДС-та на Топлофикация. Всъщност, за топлофикационните дружества, всъщност това ще се отрази ли върху сметките на гражданите? Да, ДДС-то ще се върне от 1 юли от 9 на 20%, защото мярката ДДС-то да бъде 9% беше антикризисна и временна. Т.е. изначално беше заложен срок за нейното прилагане, който е 30 юни. Така че до 1 юли, ако никой нищо не направи от правителството, имам предвид, ДДС-то автоматично се връща. Но все пак има още една седмица, когато ако решат, могат да продължат тази мярка такава каквато е. Но иначе ще се отрази директно върху плащането на абонатите, тъй като цените се определят без ДДС, а колко е ДДС-то се определя от държавата. Тоест, потребителите ще плащат повече? Да, за една и съща енергия. С повече, с разликата на ДДС-то само.